Това ден продължава, уважаеми зрители. Доцент Трифон Вълков е тук при мен, инфекционист, експерт, на когото пък се допитваме в ситуации, в които имаме новости на здравната карта. В случая ще си говорим за това, че ваксини вече има в аптеките срещу грип. Имаме и първия случай на грип. Вероятно вече са няколко такива. Не сме проверявали в Националния център по заразни и паразитни болести. Знаем със сигурност, че от миналата седмица обаче имаме потвърден случай. Първо, доцент Вълков, нещо трябва ли да ни тревожи по отношение на грипа и кои ще бъдат най-така засегнати в смисъла на риск от осложнения хора? Здравейте и добре дошли. Добре заварили ви. Благодаря ви за поканата. По отношение на въпроса, който вие зададахте, да, ваксините вече са налични. На вашия въпрос дали трябва от нещо да се притесняваме, бих искал само да отворя една скоба и да кажа, че грипа е една от инфекциите, която Световната здравна организация буквално следи под лупа. И всяка една изменчиво свързана с структурата на вируса, което дава отражение върху неговите патогенни свойства, се следи. Така че към момента такива няма, т.е. нямаме основания да мислиме, нямаме основания да очакваме нещо по-сериозно като клинично протичане на фона на това, което се е виждало като грип в предходните сезони. Това нещо дава отражение, разбира се, и се вижда и в състава на ваксините. Те са същия състав на ваксините, такива каквито бяха и в предходните, години. А на въпроса ви, кои би било добре да се вакцинират, на моя въпрос е, би било да се вакцинираме всички, без изключение. Но разбира се, винаги... говорим за рискови групи. Да, но винаги се откоряват едни рискови групи, за които тази ваксина е меко казано препоръчителна. Тя винаги е свързана, разбира се, с хора, които са в напреднала възраст, хора, които имат придружаващи заболявания, без оглед на това дали тези придружаващи заболявания са свързани с заболявания на сърдечно-съдовата система, на дихателната система, свързани с обмяната на веществата, т.е. някаква ендокринологична патология. Но това като цяло са такива контингенти, които са по-рискови. Хора, които имат някакви имунни дефицити или страдат от заболявания, които водят до такъв имунен дефицит, пак давам един така пример в това отношение, това са диабетиците или такива с зле контролиран захарен диабет, но не трябва да подценяваме и групата от хора, които не спадат в тази категория, но пък работата им е свързана и е изложена в контакт с много други хора. Имам предвид, това е лекарския персонал или пък хора, които работят в центрове като детски градини, училища, заведения, свързани с обслужване на възрастни хора. Те също са такъв контингент, за който тази ваксина е препоръчителна не само да предпазят себе си, а разбира се, свързано с контингента, с който тя работят. При грипа какви са особеностите тук, ако трябва да говорим за осложнения? Сега някои хора минават сравнително леко, да, с неприятни болки в ставите, температура. Какво още като клинична картина и осложнения? Грипа е първото нещо, което трябва да се знае, че грипа, това е абсолютен патоген. Това е нещо, което тук не говорим за това, когато човек се зарази, дали ще има безсимптомно протичане, а тук не говорим за такова нещо. Тук говорим въпроса е колко тежко ще боледува един човек, а не дали ще боледува. За разлика от корона. При всички случаи боледуваш, ще имаш симптоми, не е безсимптомно. Точно така. Тук въпросът не е дали ще боледуваме или няма да боледуваме, а колко тежко ще боледуваме. Правя един паралел с коронавирусите, при които варианта на безсимптомно протичане или на много леко протичане е доста висок и може дори да достигне 80%. Но при грипа това нещо не се наблюдава. Другото нещо, което е отличителна черта на грипната инфекция като такава, е нейното фулминантно начало. Извинявайте. Започва изключително бързо. Започва в рамките на часове. Добре. Много кратък инкубационен период. Грипа е едно, както и друг път съм казвал, едно от малкото заболявания, в което човек може дори да ви каже часа, в който се е разболял. Нали, паралел, пак казвам, с другите такива респираторни инфекции, които очакваме като един букет от причинители в този есенозимен период. Започва фулминатно, започва остро, с една отявлена, тежка, изразена симптоматика, така наречения токсоинфекциозен синдром, който включва ставно-мускулни болки, както вие казахте, висока температура, отпадналост, болки в гърлото, кашлица, която в началото, първите няколко дни е суха кашлица, непродуктивна кашлица, която обаче в хода на развитието на заболяването преминава във влажна такава. Грипа по принцип протича в рамките на 7 до 10 дни, класическото протичане на грипа, и като засягане, като основна клиника, представлява един остър трахит. Тоест засягане на трахеята, което провокира и което практически обяснява тази кашлица в началото, да, изразена, пак казвам, суха такава, дразнеща кашлица,
която по-късно си сменя своята характеристика. Но като цяло грипа представлява също една целотелесна инфекция с опция засягане не само на дихателните пътища, а и засягане на други органи и структури в човешкия организъм. Пример това отношение е нервната система. И едни от основните усложнения, за които вие попитахте, са именно и от страна на централна нервна система, което го прави, между другото, опасен, особено при хора, които са в напреднала възраст или хора с придружаващи заболявания. Какви са усложненията, които удрят централната нервна система? Вирусите и грипа не правят точно, нали, сами по себе си изключение от това правило. Вирусите имат способността, те имат тропизъм, те имат склонност да засягат централна нервна система и това нещо може да се изрази под формата на една енцефалопатия, една от най-леките форми, ако мога така да кажа, която се характеризира с една обърканост, един дискоординативен синдром, докато по-тежките... Това е някакъв вид възпаление на мозъчната обвивка. Това е по-скоро едно функционално нарушение на централна нервна система в засягащо яснотата на съзнанието. Такива хора стават объркани, стават неориентирани, докато вече по-тежките форми на засягане на централна нервна система кореспондират с развитието на енцефалити, менингоенцефалити или възпалителни процеси в пълния смисъл на думата, които са и много по, като клиника, като тежест, много по-сериозни. Добре. Да дадем обаче и добри новини все пак. Важно беше да уточним какви са възможните осложнения и рисковите групи. В противен случай, ако не всичко върви, както се казва, да, боледуваме, да, болет ни стави гърло, висока температура, до 10 на дни, казвате, всичко преминава. Лечението какво е? Не сме вакцинирани и боледуваме. Срещу грипа се разработват и продължават да се разработват противовирусни препарати. Това е, за жалост, между друго казвам, един от малкото вируси, срещу който медицината разполага с ефективен противовирусен препарат. Защо казвам за жалост? Защото много са малко вирусите, срещу които ние имаме такава ефективна терапия, противовирусна терапия. Слава Богу, обаче грипа е един такъв случай. Имаме достатъчно ефективни препарати. За всички щамове ли върши работа? Да, това е хубавото при тях, че ние може да говорим за така наречената пангрипна терапия, т.е. за терапия, която е в състояние да действа или действа и срещу гриповете от тип А, така и от гриповете от грипните вируси от тип Б. Т.е. покрива всички тези основно варианти, за които се очаква, че ще върлуват, ако мога така да кажа, в следващите месеци. За децата, върнаха се на училище, на детска градина. За тях какъв е съвета, който бихте дали на родителите в влизането вече в периода на грипните състояния? Разбира се, това нещо е свързано с препоръката да се вакцинират тези деца. Връщам се пак в началото на нашия разговор, че те също са част от този контингент, ако мога така да кажа. Децата боледуват по-тежко от респираторни инфекции. Децата са в колективи, при които вероятността това да се случи, те да се заразят и дори да пренесат тази инфекция в къщи, дори на своите по-възрастни родители, баби и дядовци, е много по-висока. Така че препоръките за тях също важат. Ваксините, които ги има на пазара, са достъпни и са приложими и за деца. Нещо повече, на деца, навършили в една възрастова група между навършили 2 годишна до 17 включително годишна възраст, вече знаем, че имаме и така наречените назални ваксини, което спестява едва неприятния момент от обождането и стресирането на по-малките дечица, имам предвид, при поставянето на конвенционалните ваксини. Прогноза правите ли по отношение на пика на епидемията? Доцент Кунчев обяви, че обикновено е януари, края, февруари, но пък допусна, че може и да е по-рано, защото и това се е случвало. Припознавате ли една такава прогноза? Да, абсолютно е така. Доцент Кунчев, това, което каза, аз гледах неговото изказване, винаги е свързано, разбира се, в повшеството от случаите е така. Грипа винаги, пиковете на грипната епидемия са в първите месеци, ако мога така да кажа, на новата година, в януари, февруари до средата на март, т.е. това е диапазона, в който се развива тази инфекция. Но както отбеляза и доцент Кунчев, грипа винаги може да предостави някаква изненада и да се измести тази утвърдена рамка. Т.е. в пълния смисъл на думата такава твърда рамка не съществува. Финалният ми въпрос е свързан с COVID заболеваемостта, защото си говорим за новия сега подвариант ли е, щам ли е, вие ще ми кажете. Слава Богу, нямаме още щам. Да, нов. Абсолютно за това го казвам, за да ме поправите, защото знам, че има огромна разлика между двете понятия. ХЕС, за него говоря.
Бързо се разпространява, но пък не е с сериозни осложнения при боледуване евентуално. Какво може да ни кажете и за него на финала? Това е един рекомбинантен вариант, който представлява една от дъщерните форми на GN1, под варианти, разбира се, на Омикрон, който вариант, тук искам само да кажа, пак в контекста на това, което говорихме за ваксините преди малко, знаеме вече, че има и ваксини, които са нови, адаптирани ваксини и са насочени точно... А старите вършат ли работа, прощавайте? Не толкова ефективно. Именно поради тази висока изменчивост на коронавируса се налага и това преадаптиране на тия ваксини. И тази последната, която има новия вариант, ваксината на BioNTech Pfizer, е именно ориентирана или адаптирана, мога така да кажа, към този GN1 вариант. Той всички негови подварианти, включително и този, за който вие казахте, се покриват от тази ваксина, т.е. тя е ефективна към тях. И най-важното, което може да се отбележи, т.е. във връзка с това, което вие казахте като добра новина, да, прави впечатление, че излизат заглавия, които казват, да, появи се нов, още по-заразен вариант, но винаги трябва да се знае, че колкото един вариант е по-заразен, толкова, това е една догма, ако мога така да кажа, в еволюционната биология на вирусите, то толкова клиничното протичане, което води развитието на една такава инфекция, в повечето случаи е по-слабо. Тоест вирусът става по-слабо патогенен. Благодаря ви за тази информация, която споделихте с нас. Благодаря ви и за приятата покана. Ще ви очакваме отново. Доцент Трифон Вълков, в студиото на твоя ден замислих се как да го определя, защото наистина има един набор от хора, експерти, лекари, на които действително се разчитаме на вас, когато излизат такава информация, защото често наистина тази информация прераства в едни бомбастични заглавия, които всяват паника. Хубаво е да говорим спокойно, особено през това, през което минахме, говоря за двугодишната пандемия, в която загубихме и човешки животи, не малко при това. Останете с нас след